Така, днес ще правим месечно почистване на каосмицата и реших да ви заснема този процес стъпка по стъпка. Първо, програмата е 3-часова, така че уверете се, че сте си наляли предварително вода, която ще ви стигне за следващите 3 часа. Веднъж в месеца 3 часа е почистващата програма. По този начин ще удължите живота на машината и буквално ще може да си я ползвате близо 20 години, колегите казват дори и повече. Втора стъпка. В почистващия танк, който идва заедно с уреда в кашона, още в самото начало на доставката, изсипвате 60 грама почистващо прахче. И сега по-отблизо ще ви покажа следващите стъпки. Така, 60 грама почистващото прахче. Трябва да сме сигурни, че имаме танка за почистване, този с зеленият етикет. Имаме този малък филтър, виждате го, той прилича на големия, основния, но е пъти по-малък. И поне една червена тапичка. Така, всички тези неща идват в комплекта още в самото начало, когато пристига и машината. Така, сега, в този танк сме сложили 60 грама почистващо прахче. Доливам с 370 мл вода. Лично аз доливам директно от чешмата, слагам вода. И хубаво разклащам. Естествено, преди това съм сигурна, че капачката е плътно прилепнала. Това също е от огромно значение, защото иначе няма да хубаво да влезне в машината, в улейчето. Така че затварям плътно капачката да щракне и започвам да разбивам, докато съм сигурна, че самата течност е разтворила напълно, водата е разтворила напълно прахчето за почистване, защото иначе то ще остане на дъното на танка и няма да ни изчисти добре машината. Така, след това ще си включа инструкциите за спокойствие. Отивам на Settings, след това избирам и Cleaning. Така, и машината ме пита, искам ли да следвам инструкциите? Да, искам да следвам инструкциите. Малко ще завърта към вас, още да се вижда. Така, и съответно тук ми се обяснява как трябва да сложа почистващото прахче и да долея с 370 мл вода и да го разтворя. Така, това е готово. Следващата стъпка. На мястото на танка, който стои по принцип на машината и в който слагаме течността, електролизната течност, слагаме танка за почистване, хубаво така да прилепне и аз дори го затварям. Така, следващата стъпка е да отворя този главният, основния филтър, трябва да го сваля. Той много лесно, буквално с едно щрак, маха махам и филтъра, който най-вероятно ще тече вода, затова че има значение след това къде го слагате да се оттича. Също бъдете сигурни, че сте извадили о-ринговете. Понякога един от двата о-ринга остава в машината, затова че бъдете сигурни, че сте го махнали. Също този, който е за почистването, пък той трябва да има тези уплътнения, черните, иначе ще започне да прелива вода и не е приятно. Така, слагам малкият филтър за почистване, отново щраквам с този механизъм и съм направила подмяната. Окей. След това ми казва, че на малкото мъркуче, ето това тук отдолу, отдолу, трябва да сложа червената тапичка, за да не изтича водата, докато
трае процеса на почистване. За всеки случай ще бутна горното чучурче към водата, ако има нещо към чешмата, ако има нещо да се оттича, и натискам OK. Машината отново ме пита: сигурна ли съм, че искам да стартирам процеса за почистване? Натискам старт и виждате 3 часа. Първо машината ще изпомпи всичката тази вода, която е в танка за почистване. Тази течност ще почисти 8-те платки, които са от титан, покрити с паутина, знаете. И след 3 часа вие реално перманентно може да си проверявате на дисплея колко време е останало, защото машината отчита колко време има още до края на почистващия процес. И може би ще е добре да направя видео какво се случва след това. Да видим колко време остава. Още 1 час и 3 минути. Питат ме, може ли да се ползва чешмяната вода. Разбира се, през това време чешмяната вода може да се ползва. Само нямаме достъп до канална вода, докато трае месечното почистване. Сега отново по обратния ред ще върнем машината към нормалният си работещ режим. Почистването е приключило и следвам съответно инструкциите. Така, трябва сега главният основен филтър да си дойде на основното място. По отношение на този филтър искам да обърна внимание на този стикер, който е много важно нито да се разлепва, да не се разлепва и да не се мокри, защото той има датчик и отчита съответно колко живот, колко вода е преминала през филтъра. Затова, че е много важно да не мокрите и да не махате тази лепенка. А на тази е хубаво да си написвате на коя дата сте го подменили, така за ваш ориентир. Преди да го сложите вътре обратно в машината, бъдете сигурни, че имате тези 2 нейлонови о-рингчета. И така, връщам главният основен филтър на мястото. Ще усетите, когато зъбчетата отидат в уличката, и защипвам. Ето така, вече е готов. Мога да сложа и капака. Ето така. И готово. Продължавам с инструкциите. Трябва да махна танка за почистване и да сложа танка с електролизната течност. Така. Окей. И сега просто трябва да пусна вода, студена вода, да мине през машината и тя да се изтече. Да, 300 секунди ще се изтече. Даже може да си я съберете тази вода. И така, надявам се, че видеото ви е било полезно.